B var mı lan? B. Thank you.
Как се развиш, да е разсуван по-края? Как се развиш? Thank you.
Без прекъска, знаеш. Без прекъска. Мога ли да пъзда... Ама ще ги записа на друго място и... и ще ги изгледам. 60% от скоростта. Да, не го интересува да се прекъска. Аз ще кажа... Първо, без жокер. Thank you.
Come on.